I made it to Forbes. Какво става, хора? Аз съм Джани Стоилов и днес отново сме с аквариумната тема. Днес има доста промени и преди това искам да кажа, че отново ще има видеомонтаж с музика, който ще стане, мисля, че много добър. И затова изчакайте да видите монтажа. Първото нещо, което виждате е ето тази и тази рибка са нови. Те са чифт, мъжка и женска. И живи и здрави, тази рибка до 2 седмици ще трябва да ми роди малки и затова ще отделя по-късно в друг аквариум. Другото ново, което виждате, са камъните. Имам предвид този. Тук мидичката, след това ще ви я покажа от по-близък план. Направих я така, все едно е израснал в самия камък, както виждате. И само да се мръдна, ще видите, и ето тук направих ето още едно малко тунелче за по-малките рибки, като гупите и тези другите останалите рибки. Ето тук сега се виждат и другите камъни. Мисля, че така стана малко по-добре. Няма да го пренатрупвам много аквариума, но за сега ще е това. Другото, което е ново, е помпата ми. Както забелязвате, вече няма много балончета. Пак има, зависимост може да си го нагласите дали да има много балончета или не. Но аз съм го нагласил точно като за моя аквариум. Сега ще ви покажа и помпата малко по-отблизо. Така, хора, ето я и новата помпа. Тази помпа е много по-хубава, защото гъбата е по-хубава. Другото нещо, което много ми харесва, е, че е по-тиха, изобщо не се чува. Другото нещо, което е, тази помпа е по-хубава, защото има активен въглен в нея или нещо такова, което ми казаха продавачките. Това означава, че изчиства водата много по-добре и я държи да бъде по-чиста за много по-дълго време. Ми харесва това, че с тази приставка, която виждате, нали, тук, може да си нагласите, както казах, балончетата колко, в смисъл колко много да излизат или колко малко. Има друга приставка, която става като нещо като фонтанче, малко фонтанче, което капе надолу. Но на мен не ми харесва много, не знам защо, може някой път да направя клип с него. И третата функция, когато махнете това нещо, не се виждат балончета, нищо не се вижда и самата машинка става напълно тиха. Но аз ми харесва да има балончета и така рибите съответно могат да дишат, или как да кажа, много по-добре. Така, поговорихме за новите промени, за камъните, за двете нови рибки, които са чифт, за помпата най-вече. И сега е време за хубавата част и това е видеомонтажа. Насладете се! И общо взето това е за днес, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Очаквайте още интересни клипове и видеа. Аз съм Джани Стоилов. Ще се видим другия път. Чао, чао!